Здравейте, приятели! Чакайте малко. Здравейте, YouTube! Аз съм Мони, братовчетата на Дени. И днес ще ви обясним как се прави димка, понеже той я направил предварително. Така, ще ви трябва едно пинг-понг топче, което трябва да го счупите. И ще ви трябва или ще бъде найлон от цигари, или нещо като хартия. След това трябва да го увиете. Ела да го покажем. Трябва да го увиете ето така. Ето сега съм. Така ще ви покажем как изглежда. Ето. Така трябва да ви изглежда пинг-понг. Така трябва да ви изглежда димката. И след това трябва да я запалите и да избягате възможно на 1 километър далече. Шегувам се, на 1 метър разстояние. Не, много далече трябва да. Трябва да настъпите и почва да лими. Когато свърши димката, край. До тук. Ами, добре, ако ви е харесало, ще направиме... Ще направим клипче, в което как се прави самата димка. И така. Чао, YouTube! Ако ви е харесало това клипче, дайте палец нагоре. Кажи чао, Дени! Чао!